Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси. Този път отговарям на тях от Баку. И въпрос на Марио, не знам как е второто име на този наш читател, който пита защо Малайзия отпада от календара, се появяват други нови състезания. Малайзия отпада от календара поради намаляването на интереса към състезанието в тази страна. В крайна сметка, след толкова много години домакинство, феновете в самата държава, пък и тези в Европа, които искаха да отидат в Малайзия, да видят състезанието, полека-лека удовлетвориха своя интерес. Таксите са наистина много високи и Малайзия прецени, че не е необходимо да продължава да инвестира в своя имидж точно със състезанието от Формула 1. В същото време има нови състезания, като Баку, цялата държава работи за това състезание да стане най-популярното, може би, дори сред европейските почитатели на автомобилния спорт. Инвестират се огромни средства в самата организация, в града, в всичко останало. Така че Малайзия си отива, идват други надпревари, Франция се връща до година, календара дори ще става все по-голям. Да, наистина Малайзия беше много специфично, много интересно, много хубаво състезание, но организаторите просто нямат нужните средства вече. Не искат да ги инвестират точно в тази посока. Малайзия е огромна държава с прекрасна икономика, така че проблемите не са от някакво друго естество. Просто смятат този въпрос за изчерпан. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.